Пътят на душите. Смърт и възнесение на душите. Смъртта не съществува. Смъртта е поправка. Има само обучение в различните измерения. Тялото не е създадено да има самостоятелно мислене, а с цел да служи и живее толкова, колкото му позволим. Душата, която е разположена около сърцето, го управлява чрез мисли и емоции, като разпределя хормоните по него. Смъртта не е задължително правило, но на Земята всички я приемат за даденост и затова хормонът на смъртта се активизира. С времето, въз основа на наложените ни програми за възприятие, ние започваме все по-малко да приемаме в себе си божествената светлина и все по-малко да я отразяваме. Така става разрушаването отначало на физическото тяло, а и на много от другите тела. Физическата смърт е прекратяване на желанието и възможността да творим своята реалност, което води до разпада на физическата реалност. И тъй като човек е съставен от излъчванията, той се завръща към тях. Създателят притегля всички свои творения обратно към себе си. В момента на смъртта цялото ни същество се разпада под притеглянето на тази огромна сила и душата, като стружка привлечена от магнит, напуска тялото и се понася към духа. Висшият аз, който я изтегля през енергийните чакри. Душата напуска тялото през последната, 7 чакра, разположена в центъра на главата. Излитането през нея е като вятър, минаващ през тунел. Светлината в края на тунела е нашия дух. Това трае миг и е безболезнено. Вече сме концентрирана мисъл и емоция в светлинно тяло, менящо цвета си в зависимост от мислите. От този момент се насочваме към едно от измеренията. Понеже душата в същността си е памет, тя отива на онова вибрационно ниво, което съответства на емоционалната настройка, която е проявила на Земята. Това, върху което основно съсредоточваме вниманието си, за да изучим някаква опитност, определя нивото, измерението, където попадаме. Духът на нашето същество ни привлича към ниво с подобна вибрация. Реалността, в която попадаме след смъртта, за всеки е индивидуална. Пред духовните очи на душата започва представление по програмата, която е била възприета по време на земния живот. Практическото изпълнение на вярванията и илюзиите ни. Затова християните виждат Христос, мухамеданите Мухамед, будистите Буда и тъй нататък. Вселената произлиза, живее и се връща към свръхсъзнанието. Актът на обединение на цялото, на връщането при Бога, се нарича спомнене. Да събереш различните части от себе си, за да изпиташ целия себе си, това значи, че сме на земята да се учим и да си спомним кои сме. Смъртта е разходка в ума, изменение на холограмата на реалността, усещане за пътуване на някъде. Всичко е едно и всичко еволюира от едно към друго в безкраен цикъл. Целият цикъл раждане-смърт е част от това движение. Това са ритмите на живота. Животът е ритъм, вълна, вибрация. Пулс в сърцето на Бог.